Един от най-спекулативните документи в публичното пространство са протоколите на сионските мъдреци, публикувани в милиони копия на повече от 50 езика в цял свят. Те шокират със своята зловеща откровенност и заплаха за същността на човешката природа. Политиката няма нищо общо с морала. Владетел, който се ръководи от морала, не е политик и затова не може да удържи своя престол. Който иска да управлява, трябва да прибягва до хитрости и до лицемерие. Най-големите човешки добродетели, откровенност и честност в политиката са пороци, защото смъкват от престолите държавници по-сигурно и по-бързо, отколкото може да стори най-силният им враг. Тези качества трябва да бъдат атрибути на християнските държави. Ние никога не трябва да се ръководим от тях. Здравейте и добре дошли! Нашия гост се пошегува, че с това предаване закриваме проекта Въпрос на гледна точка. Въпреки всичко, голяма част от международните медийни гиганти са работили по темата години наред и все още спекулациите около протоколите на сионските мъдреци продължават. Казвам здравейте и добре дошли на Димитър Недков в студиото. Здравейте и пошегувах се не случайно. Темата, която вие поставяте, налага едно уточнение. Между двама души, когато решават да дискутират определен въпрос в търсене на истината, и затова аз задавам въпроса. Вие евреин ли сте? Не. И аз нямам доказателства за в себе си, но затова ще моля съответните центрове, към които се касае тайната на протоколите на мъдреците от Сион, да ни считат днес като Мабулах. Мабулах е определението в Мусад за информатори, носители на ценна информация, касаеща еврейската доктрина, които са от нееврейски происход. Благодаря. Това уточнение беше важно, защото на базата на него ми се иска да поразсъждаваме над една дума, която винаги е свързвана с тези протоколи. И думата е спекулация. Вие как мислите? Още един въпрос, ако позволите. С най-голямо удоволствие за мен. Говори ли ви нещо името Симоне Симони? На мен ми говори, но... Нека да го оставим и за края на предаването. Добре. В това. Протоколите на сионските мъдреци или протоколите на мъдреците от Сион, което е популярното наименование на един документ, наречен тайна доктрина за установяване на хегемония на еврейския народ под формата на световно правителство по мирен начин. Винаги, когато употребяваме определението мир, говорейки за нещата, касаещи еврейския народ, трябва, мое лично мнение, да се отнасяме с известно подозрение към употребата от тяхна думата мир. И не случайно в дипломацията е създаден точно от тях един много интересен термин. И той се нарича примирие. Както забелязвате в комуникетата от Близкия изток, касаещи близкоисточните въпроси за взаимоотношенията израелската държава и останалия свят, се използва този термин примирие, който означава ние искаме нито война, нито мир. Това не е ли всъщност една дълбока метафора, която определя вековни взаимоотношения? Може би определя вековни проблеми по отношение на въпроса коя е господстващата раса? Коя раса се смята за богоизбрана? И ако погледнем структурата на протоколите на мъдреците от Сион, основните глави, които се разглеждат в нея,
Това показва самата структура на протоколите, на базата на която в последствие се е стигнало до тяхното утвърждаване като фалшификат. Да, и то в резултат на два съдебни процеса в Берн и в Базел през 30-те години. И вследствие на разследване през 1961 година на Сенатска комисия на Съединените американски щати. Още повече, че след публикуването на протоколите в Германия, самите евреи 20-те години побързват да ги обявят за фалшификат. Би следвало да се попитаме защо този документ, който не знам защо му е дадено определението протоколи, защо то възбужда толкова много въображението, като се започне от политиците, мине се през историците и се стигне до влиянието върху масовото обществено съзнание. В тях има някои неща, които са близки до един друг автор от средновековието, но продължете мисълта си, аз после ще кажа какво имам предвид. Има две версии за произхода на протоколите и така това е първата така наречена руска версия, върху която се е работило по изследването истинността на този документ и впоследствие появилата се френска версия за това не толкова истински ли са тези протоколи или не са, а защо те са се появили, в какво време са се появили и кому са били нужни те да се появят. И така, поглеждайки хронологията, виждаме генезисът на този документ още в много-много далечната 1821 година, когато руска агентура, имперската тогава руска агентура, залавя в Истанбул един пакет от кореспонденция под формата на писма между върховния орган на евреите Синедриона, това е тяхния таен комитет, световен комитет, и турската държава. По отношение на въпроса немедленното, както да използваме руски израз, немедленното създаване на независима Израел, държава под името Израел 1821 година, под името Израел на палестинските земи. 1860 година е основан Световният еврейски конгрес, а доста по-късно е основана, може би, най-тайната еврейска организация под формата на масонска ложа, но ще направя едно уточнение, така наречения орден Бнай Брит, който работи по древния ритуал Мизриам, свързан с философията от времето на строежа на пирамидите, си реч, когато още евреите не са изгонени от обетованата египетска земя. И този еврейски масонски орден Бнай Брит, работейки върху този ритуал, който е изключително сложен и изцяло построен върху талмудическата философия и доктрина на евреите, които, забележете, има 99 степени. 99 степени на
посвещение. Сложна е историята на евреите. Няма да. Как да не бъде, да не бъде толкова разпрострена дори в степените на посвещение. И затова като изследовател на историята на така наречените тайни общества, аз лично съм намерил достатъчно доказателства, които предполагат, че ако трябва да говорим за задкулисието на тайните общества, за тези неща, то се свързва именно във връзка с дейността на тези, на този еврейски орден. Забележете следното условие в функционирането на този тип тайни ордени еврейските. В еврейската масонска ложа не може да влезе човек, който не е от еврейски происход. Докато в другия вид, по-популярния вид на тайното учение на свободните зидари, свободно прибивават всякакви народности, етности, в това число и еврейските. Когато говориме за защо са били съставени тези протоколи, ние неминуемо ще стигнем, каква е била причината? Че на някой, и не случайно ви попитах за Симоне Симони. Това е един образ, сега ли да го кажем или... Да, защото един, може би най-добрият семиотик на нашето време, Умберто Еко, занимавайки се много години наред с изследването на това явление, наречено протоколен сионски мъдици, публикува така наречения роман разследване Прашкото гробище, където главният герой е този въпросният френски нотариус Симоне Симони, за който Еко уточнява, че е събирателен образ, докато всички действащи лица в романа, а те започват още от времето на аферата Дрейфус, до голяма степен скандалите около протоколите са предизвикани около голямата афера Дрейфус, за която предполагам, че всички наши зрители са информирани. Книгата на Еко Прашкото гробище е доста скандална. Още с излизането си скандалността прави силно впечатление. Му стигна се до там този голям известен световен семиотик Умберто Еко, дори да бъде обвинен в антисемитизъм. И когато говорим за авторска теза на такъв човек, най-добре е да използваме цитат. Да, казвайте. Цитат от самото произведение, което е консистенция на защо този нотариус се е принудил да състави протоколите. А този нотариус, който реално като прототип е съществувал, но не точно описание от Умберто Еко, се е занимавал с едно нещо. Съставянето, търгуването и продаването на тайните тогава служби на Франция, Прусия, Германия, разбирай, и Русия, на фалшифицирани документи, които да променят техните доктрини за действие. Означава се промени държавна политика. Цитирам. Не искам да изтребвам евреите. Евреите всъщност са най-добрите ми съюзници, казва въпросният автор, предполагаем автор на протоколите, когато започва да се разплита кълбото и той на въпросните процеси трябва да обяснява защо ги е съставил. Искам да укрепя моралните устои на народите и не желая народът да насочи своето недоволство към своите управници. Няма смисъл да търся врага, как да го каже, в монголите или татарите, например, за европейските народи.
За да е разпознаваем и страшен, врагът трябва да е у дома или на прага, на дома ти. Та, затова евреите, Божието провидение ни ги е изпратило да ги използваме за Бога и да се молим непрекъснато да има по някой друг евреин, когото да мразим и от когото да се страхуваме. Пауза, пауза, видях колеги. Пауза и обратно в студиото. Владетел, който се ръководи от морала, не е политик и затова не може да удържи своя престол. Който иска да управлява, трябва да прибягва до хитрости и до лицемерие. Най-големите човешки добродетели, откровенност и честност в политиката са пороци, защото смъкват от престолите държавници по-сигурно и по-бързо, отколкото може да стори най-силният им враг. Тези качества трябва да бъдат атрибути на християнските държави. Ние никога не трябва да се ръководим от тях. Обратно в студиото с Димитър Нетков и протоколите на мъдреците от Сион. В жаргона на голямата американска политика, знаете ли коя е най-лошата новина за Белия дом? Слушам ви. Е, президент католик. Да, той имаше един и го застреляха. Това е най-лошата новина за евреите. Ако в Белия дом стъпи в длъжност католик. Протоколите на сионските мъдреци по принцип представляват квинсистенцията на еврейската доктрина срещу християнството. Това е едно ровене в принципно те представляват едно ровене в биографията на Христос, в неговото опорочаване, обезмисленето на тази мисия обхванала повече от 3 милиарда души на Земята. Не случайно Ватикана не признава и до ден днешен държавата Израел. И знаете ли какво условие е поставила? Кога Ватикана ще признае държавата Израел? Като официално, като държави. Когато израелската държава свика съдебен процес и преразгледа делото срещу Христос. Евентуално да промени присъдата. Връщам се на тезата си от преди паузата, стъпила върху изложените размисли на некой да е на самия Умберто Еко. Необходимия враг. Необходимия враг. Но цялата тази концепция, появила се 1821 година, идва във време, ние сме говорили в това предаване, идва във време, в което се зараждат революциите по онези години в цяла Европа. Тя идва във време, в което като че ли има едно горе-долу съжителство между евреи и християни, за да все е разкол. Тогава знаете, че търговията всичко като че ли е вървяло добре. Вие сам казвате, Турската империя е търгувала за всички, Британската империя в размах. И изведнъж започват революции в цяла Европа. Италия, Франция, след това... Антимонархически. Сърбия. Антимонархически. Да, Гърция. Оспорване свещеното право на престолите, монархическите престоли, стъпили върху християнската доктрина и християнското... Но това е записано и в протоколите. Християнското учение. Тези революции, за тях сме говорили в предаването, на практика целят от еврейска гледна точка
точно унищожаването на моралните доктрини, стъпили върху западното православие като католицизма и най-вече източното православие. Затова имаме руска хипотеза и версия за произхода на протоколите. Москва, Русия, амбицията за Третия Рим и устоите на източното православие. Много автори, занимаващи се със създаване на популярни произведения, мъчещи се да обяснят еврейския въпрос. На база честите спекулации с трагедиите на този народ, които са неоспорими, стигат до една резервираност и до голяма степен отблъскваща наглост, проявявана от страна на този изстрадал народ, в който се оказва, че целият свят трябва да им плати сметката. Ще ви кажа конкретен пример. Във връзка с спасяването на българските евреи и честването, което мисля, че беше тук на миналата година. Преди 6 години в България пристигна един холивудски режисьор от еврейски произход и сценарист. Работеше под псевдоним. После се оказа, че това е, защото той е на щатна работа в други органи на израелската държава, да не ги уточняваме. Създал няколко вече холивудски версии по темата евреите. Той дойде тук и каза, понеже предстои честване на спасяване на евреите, аз моля така да се организирате и българската държава да ми плати 5 милиона долара, за да мога аз да създам произведение за спасяването на българските евреи. Аз тогава го попитах, защо ние да не си го направим? Ти искаш да направиш вашата версия за спасението на евреите. Защо ние да не си направим и българската версия? И в крайна сметка, какво искаш да кажеш? Че ние трябва да платим сметката от тайната вечер? Тръгна си човека, след като се оказа, че не може да изкара едни пари. А и то винаги става въпрос в когато се разглеждат взаимоотношенията на към тази общност, се става въпрос за едни пари. В каква степен Умберто Еко успява да се докосне до истината за създаването на протоколите според вас, господин Митков? Той преживее една много тежка атака. Една много тежка атака от страна на Ватикана. Имаше официално изявление на Ватикана спрямо него, обвинявайки го в антисемитистка позиция. И тогава той ги помоли и каза, нека да отвориме някои архиви, намиращи се във вашите подземия, и може да се окаже, че точно там се намират доказателствата за моята теза относно протоколите от Сион. Между другото, той е добър приятел на България и е чест гост на професор Аксения Джурова, която гостува редовно в нашето студио. И тя ни е разказвала за него много интересни неща. Точно така. Тогава Ватикана замълча. Защото може би точно там се намират конкретни доказателства за дволичната роля на евреите по време на значими за Европа процеси. Какво имам предвид? 800-та година след Христа евреите отиват при Карл Велики и му го молят за създаването на свещен съюз покрай настъпващия ислям. Тогава, да. В същото време те финансират
отпускат кредити на ислямски общности за въоръжение за похода срещу Европа. Може би поне веднъж годишно трябва да изглеждаме, да препрочитаме или изглеждаме Шекспировия Венециански търговец. Господин Там Митков. Много тънко Шекспир е намекнал за много неща, които Умберто Еко осъвремени и си навлече неприятности. Ние днес просто поговорихме. Благодаря ви за участието в предаването. И за мен беше просто разговор.